Здравейте, приятели! Днеска с нас във втори епизод на спорткаста и Андрей Гридин. Един уникален спортист, участвал на зимните олимпийски игри. Андрей, коя година участва на олимпийските игри, зимните? На зимните участвам 2014-та в Сочи. Какво ти беше представенето там? Как се класира? Нормално, за мен беше нормално. 41-во място, мисля, че е нормално. За теб, кой ти е най-големият ти успех до сега в спорта, който си постигал през годините? Сигурно участие в олимпийските игри. Олимпийските игри, разбира се. Бях два пъти третия на световно младежко. Значи така да разберем, че имаш медал от световно първенство. Имам две. Медалчета имам от световното. Ело за което. Колко километра най-много си бягал, Андрей? Е много такъв интересен въпрос на състезание. Най-много това беше преди две години, 270 км, даже малко повече ми излезна по... Ми излезна 270 км с почти 13 000 денивелаца. Това беше Канарските острови. Следващия въпрос, Андрей. Какво ще кажеш за участието си на Витоша 100? Ох, два пъти съм участвал, два пъти го печели. Готино! Готино, ама не повече от два пъти сигурно. Аз може би и тази година ще направя, ама без състезания, просто ще го врътна така. Ага. За себе си. В момента готвиш ли се за нещо? Не се готва. Не. Не? Не, не. Няма вече, няма мотивация, няма за какво, за какво ми. Много интересен въпрос. Как така реши да се запишеш на Игри на волята? Изгледах и първия, и втория сезон. От Игри на воля. Казах, там някакви куфари могат да го направят. Защо аз не мога? Аз съм по-добър от тях. И си записах. Аз даже си записах за втория сезон. Не ми се обадиха. Сигурно не съм влезал в концепция на цялото предаване. Тук в третия сезон аз можех да влезна във всеки отбор. Ага. И като шампион, и като приключение, защото съм много пътувал. Много, да. И при бойците. При бойците, защото съм боец в живота от 16 годишен. Когато стартира на Игри на волята, още от първия ден, смяташе ли, че имаше ли тази мотивация и цел да спечелиш? От първия ден викам край. Защото първия ден веднага излизам на плажа и веднага аз печеля индивидуална битка. Това беше знака, че мога. Теб какво те мотивираше, за да излезеш рано? Или ако си тренирал дворазово, студа? За всеки човек различна мотивация. А лично теб какво те мотивираш? Мене ме мотивира, примерно аз преди бях професионален атлет, да. И сега да изглеждам дебел, на мен ми някакси грозно. Как така? Преди нямаше равен, сега всеки бастун може да ме бие. Това ми мотивира. Аз искам да излезна и още на себе си да ти покажа, че мога да бягам с 12 км в час, 5 минути на километър. Аз съм сигурен, че утре, ако решиш да си поставиш някаква цел, аз съм сигурен, че в рамките на една година мога да си постигнеш тази цел, да си на върха на ултрамаратоните в България отново. Нямам такава цел. Да, ти нямаш, но аз смятам, че имаш го този капацитет. Но ще ти кажа, че може би най-вероятно ще участвам на Персенг. Персенг 160 км? Но не като състезателно, а сам. Сам? Сам ще го направя, без класиране и такива неща. Аха. Това е секрет. Това е секрет. И може би, да, няма да се случи. Ще видим. Има още около 4 месеца. Имаш цел. Цел има. Така просто за себе си ми е интересно. А на тия Канарските острови спомена, че бяга около 270 км. Да, някъде 270 и нещо. Там, къде са затруднен най-много? За тия 270, 48 часа ли беше ги направил? 49, да. 49, виж, че помня, 49, даже и времето. Как минаха тези 49 часа на Канарските острови? Беше най-трудното ментално, защото 49 часа без да спиш грам, малко трудно. Вече искаш да... За какво ти трябва? След кой час идва това? Не знам. Примерно след 100 км, какъв ще искам по-мия вече. Вече съм минал 100.
достатъчно. А имаш още два пъти почти. Толкова, примерно. После викаш, ей, па, аз вече минал 150. Ама, за какво ми те 100, вече съм видял много. Видял океана, видял планините, всичко видял. За какво ми е достатъчно? После правиш 200. Викаш, е, на мен ми останаха тук още 50 примерно. Е, ще го оправя. Почваш, вече почва да... Психически да се оправяш, нали? Да, психически почваш да си оправяш малко. Но вече физически се натоварваш много. Еми, защото са минали примерно 40 часа. Мина много време, не си спал. Почваш някакви галюцинации, беше при мен. Малко кофти. Когато гониш резултата. Когато си правиш е така просто за себе си, без да гониш резултата, можеш да направиш и 300 км без такова натоварване психологическо и физическо. Ти си движиш там, където искаш, можеш да дремнеш, там можеш да хапнеш, а тук гониш резултата, хапване по време на движение, такива неща. Значи да разберем, че за да избягаш такава дистанция, трябва да се приготвиш много здраво психически. Да, да. Много здраво. Абсолютно. Колко километра обем месечно си правил в най-добрия си период? Ох, мога да ти кажа колко да съм правил на година. На година колко? Някъде 10 000, 11 000 на година го правих. И сметни някъде 8-900 на месец. Това е не само бягане. Аз го включвам, примерно, ролки, кънки, колело, защото трябва да се разнообразяваш. Само ударна техника не става. Не става, защото бягане е това ударна техника. Ти удреш с краката на асфалта, мускулите се натоварват и почва едно боли и там коляно. Там още нещо. Ски бягането помагаше ли ти много за планинското бягане? Това, ако не беше ски бягане, аз сигурно няма да мога да направя нещо в толкова къс период. Толкова къс период. Аз приключих 2015 и почнах веднага. Приятели, това беше от нас с един истински шампион Андрей Градин. Искам... Добре, бе. Искам... Не забравяй. Думичка, беше. Искам да му благодаря за участието във втория епизод на Спорткаст. На мен ми беше много приятно. А защо съм втория? Втория, защото първи беше трифон от нищото. От нищото, разбира. Ти какво ще кажеш за хората? Да не спират да спортуват? Не само това. Ако някой не е почнал още, просто не си разходи. Е, покажи хора просто така да си разхождат. Ето, в парка. Изцяло в парка от двете посоки. Тук... Целият парк е пълен с хора. Да, не можеш да миниш. Е, това е просто да излизаш. Спорта е движение. Готино, да, готино време. Излизаш, се разхождаш, бъхачеш малко калории. И това е. И? Айде. Много ти благодаря. Пак ще направим някаква тренировка. Да. Добре.